педагози с допълнителни пари за постигнати резултати. Близо 6000 лева се събраха на благотворителния концерт за Ники. Отстраниха Иван Станчев от председателското място в БСП. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новинарската емисия на ЕТВ на 30 ноември. Около една основна заплата ще получат директорите на училища, детски градини и педагогическия персонал в обслужващите звена до края на тази година. Това става чрез изплащане на възнаграждения за постигнатите резултати. От 2007 година работещите в образователната система получават допълнителни средства за добрата работа. Тя се оценява по специални критерии от комисии. Възнагражденията за постигнати резултати на учителите идват от делегирания бюджет на училището и са в размер на 3 или 4%. За директорите на училища и детски градини средства отпуска Министерството на образованието. За Хасковска област са предвидени 95 000 лева. За да имат право на допълнително възнаграждение, педагозите трябва да са работили поне 7 месеца. Постигнатите резултати се определят с карта, която включва показатели и критерии, 10 на брой, както за учителите, така и за директорите. Те, разбира се, са различни и различни комисии ги оценяват. В самото училище или детската градина комисия, председателствена от директора, извършва оценяване на труда на учителя. По подобен начин се извършва оценяването при директорите, само че комисията е към регионалния инспекторат по образованието, разбира се, с участието на представители на съответната община, включват най-вече резултатите от труда на директора, в това число резултатите на учениците в училищни извънкласни дейности, работата по организиране на учебния процес, работа с родителите. От оценката зависи и размерът на заплащането. Най-често за постигане на високи резултати педагозите получават по-малко от една основна заплата. Средствата трябва да бъдат изплатени до края на тази година. 2007 година започна национална програма диференцирано заплащане, като идеята беше да бъдат мотивирани учителите и директорите за постигане на резултати, след което вече тази програма се прилява в наредбата за работните заплати, така че ежегодно след приключване на учебната година, октомври месец, се извършва това оценяване. В Хасковско има 83 училища, 39 детски градини и 3 обслужващи звена. Директорите са общо 125, а учителите са малко над 2000 души. Председателят на Общинския съвет на БСП в Хасково Иван Станчев е отстранен от поста. Решението е взето на Национален съвет на партията. Рокадата идва само месец след местните избори, на които кандидатът на БСП Божидар Драганов получи подкрепа от малко над 4% или 1862 гласа. Левицата успя да вкара в местния парламент двама съветници. Според досегашния лидер в Хасково, обаче резултатите от изборите не са причина за неговото отстраняване. Пред ЕТВ Иван Станчев коментира, че двата му мандата, през които е начало на социалистите, изтичат, а по устав няма право на трети. Няма трагедия, това са вътрешно партийни неща, каза още той. До провеждането на общинска отчетно-изборна конференция неговото място заема Станислав Владимиров от Перник, който е организационен секретар на партията. Вероятно, такава ще се проведе на пролет, прогнозира Станчев. Близо 50 000 туристи са посетили хасковските минерални бани от началото на тази година. Между 70 и 80% от тях са гости от Гърция или Турция. Това съобщи кметът на общината Мюмюн Искендер. Според него, минерални бани си възвръща славата на център на балнеотуризма не само у нас, но и на Балканите. По справки от басейни, къщи за гости и хотели, посетителите на минерални бани от началото на 2015 година наближават 50 000 души. Това, което привлича туристите, е най-вече лечебната минерална вода в хасковския курорт. Смятам, че това е едно прекрасно място за почивка на цялата ни област, на цяла Южна България. Защо и не на България? Защото пък и посещаемостта така е много сериозна вече от Северна Гърция и от цяла Турция. Между 70 и 80% хората, които посещават минерални бани, това са от Турция и от Гърция. А местната икономика е изцяло разчита на комшиите. Предстои в минерални бани да бъде открита и база Божур. 35 години работата по проекта беше замразена, но сега там се ремонтира с пълна сила.
с голяма борба там, нали, с участието на няколко министри и с подкрепата на народни представители. Усилено тече ремонта и се надявам то да приключи до края на тази година, като те пък от следващата година да почват да приемат по нови програмите, нали, хора за лечение в минерални бани, заради изключително рядката вода, която имаме, която освен опорно-двигателния апарат лекува и болестта Бюргер. Според кмета на минерални бани, най-вероятно лентичката на база Божур ще бъде преразана през март. Иначе в курортното селище предстои да бъде направена и частна специализирана болница за лечение и рехабилитация, която ще разполага с 60 легла. Димитровград излезе на протест срещу по-високите цени на винетките. Около 50 коли се включиха в автошествието на недоволството, което премина по едни от главните артерии в града. Според недоволните, качеството на пътищата в страната е отчаяващо и ако то трябва да се сравни с цената на винетка, то тя трябва да бъде намалена, а не увеличена. Не повече от 50 лева. Толкова трябва да струва винетката според протестиращите в Димитровград. Те се събраха в събота на входа на парк Марица, а след това с автомобилите си преминаха през едни от главните булеварди на Димитровград. Сред исканията на недоволните са или да не бъде увеличавана винетката, или пътищата в страната да придобият европейски вид. Или да се оправят пътища, или да увеличат заплати, всичко увеличават в Европейския съюз, сме влезнали. Всичко увеличават ток, вода. Всичко, обаче за заплатите никой нищо не казва. Кое да му е нормалното на тия заплати? Пък да не говорим за пътищата. Отвратителни са. От вас колко трябва да е винетка? Според мен на тия пътища винетки изобщо не трябва да имаме. Мисля, че е по-добрият вариант да се оправят пътищата и тогава да плащаме за нещо, за което се заслужава. Просто пътищата в окаяно състояние, особено между селските. Според протестиращите, увеличението от 30 лева ще повлияе много сериозно на семейния бюджет. Това заедно с непрекъснатата поддръжка на изпочупените автомобили заради лошото състояние на пътищата, пък е недопустимо. Ще разходи ли си поемаме, поемаме винетка, поемаме и разходите по поддръжка на автомобила, защото пътищата са в окаяно състояние, както казах. Така че просто нещата са много по-дълбоки, отколкото изглеждат. Да съм си ги чупил, да съм си оправил дупки. 97 лева за винетка, според мен, не е добре за България. Под полицейския ескорт автошествието премина през централните булеварди Раковски, Стефан Стамболов, 3 март, Панорамен път, Благоев, без да бъде блокирано движението. Все пак кордона причини задръствания по главните артерии. В държавния бюджет за 2016 година 27 милиона лева да бъдат предвидени за капиталови разходи на общините от Смолянска област. Това ще предложи депутатът от БСП Дора Янкова при второто четене на закона в Народното събрание. На пресконференция днес в Смолян Янкова акцентира и върху други свои предложения. Бюджет 2016 поставя общините в сложна ситуация, коментира днес червения депутат Дора Янкова. А в актуализацията на бюджета за настоящата година не е предвиден нито лев за общините, каза още тя. Затова с група народни представители са направили редица предложения. Ние предложихме в актуализацията на бюджета 50 милиона поискане на общините за бедствия и аварии, за свършена работа, защото по сметките, които общините имат за целия период, който е протекал за проекти по бедствия и аварии във всичките общини, има натрупани проекти за около 500 милиона. Предложихме в актуализацията да се предвидят средства за ноември и декември. Има 1000 ново избрани кмета, които не са предвидени нито в актуализацията на бюджета, нито в новия бюджет. По отношение на бюджета за 2016, едно от предложенията е да се увеличат средствата за общините общо с 125 милиона лева. Изравнителната субсидия също да бъде увеличена с 30 милиона лева и да се предвидят повече пари за капиталови разходи, които да се насочат главно за ремонт и изграждане на общински пътища.
Конкретно за Смолянска област Янкова ще настоява да се предвидят 2 милиона и половина за инвазивна кардиология в областната болница. Допълнително по 2 милиона лева да се отпуснат за капиталови разходи на общините Девин, Доспат, Чепеларе, Родозем, Мадан, Златоград и Неделино и по 1,5 милиона на Баните и Борино. За Смолен съм предложила 10 милиона, така както кабинета на Орешарски направи. 5 милиона за спортната инфраструктура, за плувния басейн, за стадиона, за плажния волейбол. Предвидих средства и поименно се разписаха за Сивино, за Горово, за Кутила Славейново, за Виево вътрешния път, който с години по-малко сме го изграждали, и съответно за общинска инфраструктура, която е необходима за самия град като необходимост, защото смятам, че средствата, които са предвидени в размер на 1 милион и половина, са крайно недостатъчни. Янкова заяви, че от парламентарната трибуна ще се обърне към колегите си народни представители от всички политически сили да подкрепят предложението и тъй като според нея това е полезно за Смолянска област. Център за интегрирани услуги предстои да заработи в Димитровград. Той ще се реализира по проект на община Димитровград по оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2016-2020 година. Срокът за реализиране на проекта е 20 месеца, а общата му стойност е 498 712 лева. Основната цел на проекта е създаването на устойчив модел за предоставяне на интегрирани услуги на хора с увреждани и тези над 65 години, които не могат да се самообслужват. В центъра ще бъдат предоставени здравни, социални, битови и други услуги. Центърът ще предоставя и почасови услуги в общността или в домашна среда. В него ще работи екип от специалисти – социален работник, медицинска сестра и психолог. Ще бъде обучен и нает персонал от лични асистенти, социални асистенти и домашни помощници. Предоставянето на услугите ще стартира през третия проектен месец и ще продължи 18 месеца. Ще бъдат обхванати 62 потребители. Община Димитровград ще предостави две помещения, които ще бъдат ремонтирани и обзаведени. Едното ще се ползва за офис на персонала на центъра, второто за индивидуална и групова работа с потребителите и техните семейства, както и за мероприятия, организирани за потребителите. С реализирането на проекта от общината заявяват своята съпричастност към подобряване качеството на живот на хората с увреждания и самотно живеещите възрастни хора. Пълна зала Дружба празнува рождения ден на Ники. Навръх 16 годишнината на момичето на сцената излязоха да я поздравят звезди от музикалната сцена на България. Благотворителния концерт бяха събрани около 6000 лева, които се добавиха към сумата необходима за лечението на Ники, която страда от сарком на Юинг. Звезди от родната музикална сцена, приятели и съученици на Ники, хора включили се в каузата да помогнат на младото момиче в борбата и за лечение от коварната болест, напълниха спортна зала Дружба. Когато всъщност откриха болестта на Ники, се разбра, че ще трябва много скъпо лечение и всъщност ние искаме да й помогнем по всякакъв начин, защото толкова много я обичаме и ще дадем всичко за нея. И затова правихме много различни кампании с цел събирането на средствата и наистина сме много благодарни на целия град, че се отзова и че толкова бързо се събраха толкова голяма сума пари. И наистина се надяваме да съберем цялата сума пари с този концерт, да напълним залата и да направим едно добро. Искам да й кажа, че ние сме до нея, когато е тъжна, когато е весела, когато спи, когато е навсякъде, ние сме до нея, ние подкрепяме и винаги ще бъдем така неразделни и така сплотени и благодарим, че тя беше причината нашия град да се обедини. В залата бе кмета на Хасково Добри Белеванов. Изненадите за ученичката от природо-математическата гимназия бяха много, а пожеланията за рождения и ден се редяха едно след друго. За сърце ти желаем много усмивки и щастливи дни. Обичаме те и обещай, че на следващия рожден ден отново ще ни покажеш, а ние ще дойдем. В залата Ники бе със своята майка. Думи няма как да го опишем, просто е невероятно. Благодаря. С моето дете благодаря целия град, за да оздравеем и да се оправим.
На сцената излязоха любими на малки големи изпълнители. Сред тях били Хлапето, Тони Димитрова, Константин Белчев и други. Водещият на концерта Камен Воденичаров също изпълни емблематична за него песен. Всички те поздравиха Ники и пожелаха бързо оздравяване. Нека доброто да бъде заразно. Както се казва, да предадем нататък. Защото така стана, че когато се случат такива неща, разчитаме само на себе си и на добротата на хората. И е прекрасно, че цял един град като едно сърце се е вдигнал да помогне на това прекрасно детенце. Прекрасно, кога сме повече и го правим с усмивка, нещата се случват много по-бързо, много по-добре и как да кажа, нещата ще живеем в един по-добър град, свят и така. Искам да пожелая да се случат най-хубавите неща и всички мечти, които си е представил, да се сбъдат. В резултат от благотворителният концерт бяха събрани допълнителни близо 6000 лева, които да се прибавят към сумата за лечение на Ники. Инициативите продължават, тъй като в битката срещу болестта са необходими още много средства. Като на рожден ден не мина и без торта. Накрая Ники пя заедно със своите приятели и пълната зала. С гръмна фасулено топче беше открит ежегодния празник на смилянския боб в родопското село Смилян. Деликатесният сорт фасул, който има специфични вкусови качества, се е превърнал в основен поминък за района. 150 кг боб, дарени от местните производители, сготвиха в Смилян, за да нахранят всички гости, дошли за празника в селото. Варенето на традиционната боб чорба продължило цяла нощ, разказа главната готвачка. Какво и трябва на вкусната боб чорба? От сърце човек да го прави. И на по-вкусно, защото е на дърва, набавен огън и всеки го е дарил. Тая година беше боба оскъден, но въпреки всичко всеки е дарил от малкото. На празника, който се провежда за 13-та поредна година, производителите изложиха продукцията си. Тя вече е със специални етикети и запазена марка за произход. Това ли е начина да се преборите с менте продукцията, която се появява на пазара? Надяваме се да е това, но не може да спрем и ментето да влиза в България и да се продава като смилянски фасул. Но най-добре е, който купува фасул, да го взема от производител. Така гарантираме, че продукта е сигурен. Веднъж взел клиент от нас фасул, никога нямаме рекламация до сега. Но по принцип родопчани сме си такива хора. Държиме си на качеството. Вкусовите качества са това, което отличава истинския смилянски боб, казват още местните хора. Нашия смилянски фасул няма ципа, която да се отделя, за разлика от другия фасул. Това е по-специфичното. И на вкус. Всеки, който го пробва, и му харесва. Трудно ли се произвежда смилянския боб? Ами не е лесно. Иска да се полага доста грижи. Най-вече поливките са най-важни за фасула. За да имаш добра реколта, трябва да го поливаш фасула. Бобеното растение е основна съставка в най-различни кулинарни изкушения, на които в Смилян са истински майстори. 20 ястия се състезаваха в традиционния кулинарен конкурс. Тази година журито определи две първи места – платото бобено изкушение, отпълнени с фасул тикви на Малинка Гавазова и пълнен с фасул агнешки бут, специалитет на местно заведение. Шеста поредна победа за Хасково 2012 в матч игра в зала Дружба. Баскетболистките, водени от Елена Станкова, записаха успех над Берое с резултат 96-76 точки. Хасково 2012 остава единственият непобеден отбор в държавното първенство за жени. Момичетата на Елена Станкова са с актив от 6 успеха от 6 мача. Поредният победен по пътя към титулата бе отбора на Берое. Срещата бе най-оспорвана през първата част, която завърши с точка аван за гостите 20-21. През втората десетка домакините поверяха в резултата.
След почивката баскетболистките на Хасково от 2012 показаха защо се намират на върха в таблицата и постепенно увеличаваха аванса си, достигайки до крайният успех с 20 точки разлика – 96 на 76. Мея Тирера бе неудържима и отбеляза 27 точки, като добави 9 борби към личната си сметка. 22 точки за победата на своя тим отбеляза Лия Галдейра. Тя записи 13 борби и 8 асистенции. По 16 точки добавиха Джазмин Пъркинс и Нели Пашева, а Ралица Нанева реализира 15 точки. За Берло най-резултат на 16 точки бе Радослава Бачварова, а 15 добави Милена Томова. Надявам се да продължим победната серия. Доста убедително, 96 на 76. Мисля, че този резултат можеше да изглежда и повече в наша полза, ако не бяха някои странни за мен съдийски отсъждания, например 4 неспортсменски, лични, неспортсменски нарушения не бяха отсъдени на отбора на Берое. Но това са млади съдии, хайде да не ги критикуваме толкова много, да им пожелаем да се развиват и те в нормална обстановка, затова и запазихме толерантност към тях. Следващият кръг Хасково 2012 гостува на септември 97, мачите на 5 декември. Стефани и Габриела Стоеви спечелиха титлата на двойки на международния турнир по бадминтон в Кардиф с награден фонд 15 000 долара. На финала хасковликите победиха Хедър Оливър и Лоренс Смит от Англия. Стоеви взеха матча с 2 на 0 гейма в отделните части 21 на 10 и 22 на 20. На Стефани и Габриела Стоеви това е седма титла за годината. 10 деца от Хасково имаха възможността да се срещнат с Григор Димитров и Гаел Монфис. Това се случи преди демонстративният матч между двамата тенисисти, който се проведе в зала Арена Армез в събота. Какво споделиха някои от децата след този незабравим момент, вижте в следващия репортаж. Ива Иванова тренира тенис от няколко години. През изминалия уикенд тя сбъдна една от големите си мечти да излезе на корта заедно с най-добрият български тенисист Григор Димитров и с французина Гаел Монфис. С още 9 деца от Хасково Ива се включи в заниманията на корта в зала Арена Армеец, по време на които младите надежди играха с Димитров и Монфис. Чувството е много хубаво и аз исках да съм с тях и мечтата ми се сбъдна. И сега всички ученици ме питат как е минал матча и аз им разказвам, че много хубаво беше. Ива не може да сравни с нищо това да бъде на корта с двамата тенисисти и да гледа техният матч. Преди не исках чак толкова да стана тенисист, играех си с други неща, но сега като видях Григор Монфис ми стана много интересно, искам да стана тенисист. Мечтата си да види на живо Григор Димитров и Гаел Монфис е сбъднала и Александра Желева. По време на заниманията с двамата тенисисти тя е научила много полезен урок. Научих, че когато Монфис взе четирима на корта и Гришо застана сам, че и сам войнат е войн. И като например загубим някоя точка, да не се ядосаме, а да продължим да играем. 10-те млади тенисисти от Хасково заедно със своите треньори изгледаха на живо демонстративният матч в зала Арена Армеец, спечелен от Григор Димитров с 6-3 и 6-4. Загуби за Хасково и Свиленград в женската хандбална лига. В матч от 6-ти кръг хасковлийки допуснаха поражение при гостуването си в Габрово, а свиленградчанки при визитата си на Етър Велико Търново. Хандбалният Хасково не успя да направи сензацията и да победи шампионките от Бък и Габрово на техен терен. Срещата в зала Орловец бе доста интересна. До полувремето играта бе равностойна. След паузата интригата се запази, но домакините успяха да натрупат аванс от няколко гола и в крайна сметка стигнаха до успеха с 34 на 27. За Хасково най-резултатни бяха Меги Кънева с 11 и Александрина Бурнева с 8 гола. Следващият кръг Хасково е домакин на Етър. През изминалият уикенд първо поражение в шампионата записа тима на Свиленград. Хандбалистките на Павел Дженев загубиха гостуването си във Велико Търново с 30 на 23. По този начин Свиленград бе свален от върха в таблицата, където вече се намират именно хандбалистките на Етър. Междувременно в Сливница се изиграха срещу от регионалното първенство за девойки до 14 години. Хасково записа 2 победи срещу домакините и срещу Реал Сухидол и загуби нещастно с 16 на 15 от Панагюрище. Раковски загуби домакинството си на Казанлък в матч от 5-ти кръг на Националната волейболна лига за жени. В спортна зала Младост димитровградчанки загубиха с 0 на 3 гейма. Новакът женското волейболно първенство Раковски допусна загуба в първия си матч пред собствена публика. Отборът, воден от Петър Ташев, посрещна четвъртия в класирането Казанлък. Гостите взеха първият гейм с 19 на 25. Вторият гейм бе доста по-завързан.
Раковски имаше шанс да изравни, но в крайна сметка Казанлък взе и втората част, този път с 24 на 26. В третия гейм гостите отново показаха, че са по-опитен отбор и след 18 на 25 взеха чиста победа. След успеха Казанлък запази четвъртата си позиция в шампионата, а Раковски остава напред последното 8-мо място с актив от една победа и 3 загуби. Следващият кръг на 4 декември Димитровградчанки гостуват на Марица Пловдив. С това новинарската ни емисия тази вечер завършва. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ITV от нашия екип. Приятна вечер!